Оризови кексчета с Кариджи Селекшън. Скаридите се изваждат от опаковката и се оставят да се размразят за една нощ. В дълбока тава се налива гореща вода и се слага в загрята на 180 градуса фурно да заври. Ориза се смива в кафемелачка, докато се превърне в брашно и се смесва с нишестето, солта, захарта и топлата вода за тестото. Разбърква се до хомогенизиране. Тестото се разпределя в намазана с олио, метална форма за мъфини с 12 дупки. Формата се слага в тавата във фурната и се покрива с алуминиево фолио. Кексчетата се пекат 2 минути на водна баня при същата температура и се изваждат. Доматеният сос се приготвя като лука и чесъна се нарязват на ситно и се запържват в зехтина. Прибавят се лютият червен пипер, доматите и наситненият магданоз. Оставя се да се готви за 10-15 минути на слаб огън. Размразените с Кариджи Селекшън се сипват в съда с соса. Щом соса кипне, се овкусява с сол и черен пипер и се дърпа от огъня. Лука се нарязва на тънко по диагонал, магданоза се наситнява. Във всяко кексче се слага по малко от доматения сос с Кариджи Селекшън. Поръсва се с сусам и се украсява с лук и магданоз. Вижте необходимите продукти. Оризови кексчета с Кариджи Селекшън. Необходими продукти: 300 грама замразени с Кариджи Селекшън, една супена лъжица сусам, половин връзка пресен лук, 1/4 връзка пресен магданоз. За кексчетата: 80 грама ориз, 100 грама нишесте, една щипка захар, една щипка сол, 180 мл топла вода, олио за намазване. За доматения сос: една консерва домати, половин глава лук, една скилитка чесън, 20 мл зехтин Extra Virgin Selection, половин връзка пресен магданоз, четвърт чайна лъжичка лют червен пипер, сол и черен пипер на вкус.